Село с 600 жители има 10 000 избиратели. Най-голямата избирателна секция у нас се намира в благоевградското село Бело поле. Причината е в многото македонски граждани, които имат постоянен адрес в селото. От президентските избори през ноември селото е набъбнало с 500 души. Но не защото тук има висока раждаемост, а защото интересът на македонците към Бело поле е огромен. На всяка улица и почти във всяка къща по документи живеят македонски граждани. Може да имам, аз не го знам това нещо. Да намерим хората с македонски имена от списъците на адреса им е невъзможно. Търсим Доника Йоно и Доника Насто. Къде живеят? Доника. Доника или Доника? А тук, на мястото на този трафопост, има регистрирани повече от 600 души. Кметът разказва, че ги регистрирал, защото настоявали за адрес в селото. Как на един адрес, на който има само един трафопост, има регистрирани 600 души? Може и повече да са там. Но това е адрес на общинско место. А ако случайно реши някой от тях да дойде, къде ще спи, при положение, че там има трафопост? Ако искат да спят, настоящ адрес нямат. Настоящия адрес е за спане. Отиват някой хотел, ще си спят. На избори обаче идвали само по 5-6. Но ако дойдат всичките 10 000, ще трябва да упражнят правото си на вод в тази секция, защото тя е единствена в селото. А по закон тук трябва да има 10 секции. Принципът е, че секциите се образуват толкова на брой, колкото числото 1000 се съдържа в броя на избирателите. Но практиката сочила, че никога не гласуват повече от 400. Затова и секцията е само една.